Скъпи приятели, гости на нашата тържествена рождествена вечер и концерт, скъпи брати и сестри, тази вечер очакваме хорът към читалище Петър Берон да ни представи голяма радост, но най-вече композиторът, диригентът, аранжорът и музикантът, пианист Любомир Денев да ни доставят тази рождествена радост. След малко последователно ще ги представям с тяхната музикална и житейска история, но най-напред да прочета няколко стиха от Евангелието на Лука, 2 глава, 10 до 14 стихове. Но ангелът им каза, става дума за овчарите, които чакат на полето: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът. Ще намерите младенец, повит и лежащ в ясли. И внезапно, заедно с ангела си яви множество небесно воинство, което хвалеше Бога с думите: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Тези от вас, които много често сме чели тези думи и сега отново по рождествените празници ще ги чуваме от анвоните или лично ще ги четеме, може би ще пропуснат или са пропуснали една думичка – радост. Радост. Ангелът каза: ето, благовестявам ви голяма радост. Какво е радостта? Смях? Неконтролируема емоция, чувство? Какво е? Радостта, за която Библията говори изобщо, се изпитва духовно и не винаги е придружено от външни белези. Понякога да, но не винаги. Защото едва ли Йосиф и Мария, пропътували 5 или 6 дена дълго разстояние, а тя е в 9-я месец, отказали им да бъдат приети в местното заведение в селото Витлеем и намерили място в един мръсен обор между животните, едва ли са били готови да изпитват радост или да изразяват радост. Макар че те знаеха кой е този, който се ражда. Второто лице на Святата Троица. Тяхното дете обаче не бе разпознато от обществото. Първо не беше разпознато от съдържателят, собственика на страноприемницата или хотела, или местното заведение. Не беше разпознат и беше отхвърлен. Исус беше отхвърлен още при раждането си. Този човек беше представител на бизнес средите. Той не беше разпознат от Ирод, от тези, които са представители на политическата власт. Даже той искаше да го убие. Той не беше разпознат и от религиозните власти, които знаеха, че той трябва да се роди в Витлеем, но не го разпознаха и също така го отхвърлиха. Днес, колко хора измежду нас или измежду нашия народ разпознават истинският Исус? Не този от една полухристиянска религия, а Спасителят, който спасява от греховете. Ето какво намерих, че е написал Христо Смирнински, което се отнася за нашето съвременно общество. Написал го е през 1922 година. Точно 1922 пъти се ражда Спасителят, а спасение няма. Но все пак раждането му ще бъде посрещнато с старите обичайни тържества. А камбаненият звън ще блика под безвездното небе и немощен ще се разтапя в черните пазви на зимната нощ. Немощен и глух, защото и душите са глухи към раждането на този Спасител, който почти 2000 години живее разпънат и подигран от Евангелията и иконите. Витлеемската звезда отдавна е залязла зад хребета на вековете, само зловеща и кървяща стърчи новата Голгота и на нея разпънати милиони малки братя на Христос,
които чакат новия Месия. И ще дойде той. Край на цитата от статията, вестник Народна армия, 7 януари 1922 година с подпис Христо Смирнински. Но за обикновените овчари и за по-късно дошлите знатни мъдреци от изток имаше радост. Защо имаше радост? Защото тази радост дойде от небето. Тя дойде от веста на ангела и от мощният хор, който заля небосклона и който те чуха. И тази песен се разнася днес. И велики музиканти, като Хендел, са написали оратории. Ето, благовестявам ви голяма радост, защото тя ще бъде за всички хора. Това е радостта от осъзнаването кой е Исус, от осъзнаването на прощението на греховете, резултат от делото на този, който се е родил на Рождество, но извършил изкуплението за всеки един човек. Защото само Исус е източникът на радостта. И аз съм убеден, че с музиката, която днес ще чуем и ще се зарадваме, ще допренесе да се изпълни сърцата ни с радост. Защото това е музика, която е основана върху библейски текст и не се съмнявам, че авторът в своите произведения е бил вдъхновен от Божия дух, за да ги създаде. Много често радостта в Библията е придружена от небесен звук. И в Стария Завет хората чуваха звук от маршируване по върховете на черниците. Чуваха звук от дъжд, когато нямаше дъжд и пророкът се моли, а на Петдесетница се чу звук от силен вятър. Тази вечер звуците са резултат от това вдъхновение, което само въплъщението на Божият Син може да ни даде. Бог да благослови всички участници и всички ние да се зарадваме. Нека да приветстваме детският хор, който ще ни представи молитва. Молитва, автор Любомир Денев, текст Димитър Спасов. Също така да кажа няколко думи за диригента Неолина Пелова, преподавател по пиано в музикалната школа при Народно читалище Петър Берон. Има много ученици, лауреати на фестивали, конкурси в България, а някои от тях продължават музикалното си образование в страната и в чужбина. И в своята педагогическа работа Неолина Пелова се стреми да осъществи едно различно преподаване. Предизвикателство към всички възрастови групи. Възрастови групи от 4 години, забележете, до 104 години. Ние имаме член на нашата църква, която е на 100 години. Съжаление, не между нас, може да я включите във вашия хор. Да, нейният девиз е, само това ще кажа и ви оставам да пеете, няма не мога, когато искам. Thank you.
Любомир Денев много често е предизвикан от нашата камбана, тъй като се оказва, че той живее точно срещу камбаната в църквата, срещу църквата. Той е написал музика за Рождество, която тази вечер ще звучи, и Любомир Денев пише музика в различни жанрове. Любопитен факт е, че само два месеца преди промените, през 1989 година, фестивалът Аполония е открит с мюзикъла «Книга за джунглата». Внушенията и посланията на мюзикъла са директно изобличение на социалистическата реалност. В изместен смисъл той е звучал като предтеча на промяната. Този мюзикъл е поставен в Париж на Френски през 1993 година, а в момента се играе в Пловдивската опера. Оркестрацията е нова и самият Любо Денев дирижира. 10 години е бил диригент на музикалния театър, 4 години аранжор на биг бенда на Българското национално радио. Следващото изпълнение е «Свети любов», текст Валентина Рандинска, музика Любомир Денев, изпълнява Еделина Кънева и авторът. Нека да кажем няколко думи за Еделина Кънева. Заповядайте. Прави дебюта си в Бургаската държавна опера, три сезона, в които е ангажирана в операта в Лайпциг. От 96-та година е премиер солистка в Националния музикален театър Стефан Македонски. Репертуарът ти включва централните партии в много опери, както и оперети. Гост солист е на симфонични оркестри с ораториален репертуар. Има записи за Националното радио и Българска национална телевизия. Тя е музикален продуцент на поредица от рождествени концерти за БНТ и БНТ-2. Инициатор и участник на проекти в джаз и поп-музиката. От 2012 е преподавател в музикалното училище Любомир Пипков, специално с поп и джаз пеене. Гастролира с успех в Япония, Германия, Франция, Испания, Израел и други. Израел и други? Току-що голяма група църквата се върна от Израел. Така. През 2018 Еделина Кънева изпълнява главната роля на Дона Шеридан в мюзикъла «Мамма Мия», поставен от академик Пламен Карталов в Софийската опера и балет. Нека да чуем това, което се казва в «Свети любов». Не слушай мрачни рита.
детския хор. Детския хор ще изпее God on Moses. На пианото Надежда Цънкова, корепетитор, пианист. Сигурно знаете текстът. Хор Български славей. Благодаря. Сигурно знаете, че текстът е по библейското излизане на Израел от Египет. Thank you.
Следващите две изпълнения са на Еделина Канева и Любомир Денев. Два спиричуала. Nobody Knows и Sometimes. Никой не знае тревогите ми. И понякога. Нека да кажа още няколко думи за Любомир Денев. През 1983 година той е написал рок-мюзикъла «Утре в 10». През 2001 година пише операта «Каин» по Лорд Байрон на английски с концертно изпълнение в Зала България през 2005 година и сценично изпълнение в Руси през 2014 година. Осъзнал вакуума в съвременната българска опера, той пише либрето и музика на операта «Опит за летене» по Радичков. Софийската опера ще открие сезона през есента на 2020, именно с тази опера. Nobody knows, just
Славяйте тират на сцената. Аз ще кажа още няколко думи. Любомир Денев е наясно, че потребността от творчество е вложена в нас от Твореца. На въпроса защо твори и пише музика, той отговаря: бидейки Божии чада, просто сме наследили творческия ген. Ще цитирам и други негови мисли. Понякога идеите ми идват на сън. Често ги записвам като текст. После намирам нотите. Това, което е характерно за моето творчество, е, че винаги има някакъв образ във всяко мое музикално произведение. Музикалната ми драматургия е подчинена на театралната. А сега хората ще изпълни една песен, която е на колко години? Може ли да предположи някой? Тиха нощ, свята нощ. 201 години точно. 201 години. Thank you.
Рождество. Текст Георги Тамбушев. Тамбушев, музика Любомир Денев. Почти на всички театрални и оперни сцени в страната се играят постановки с негови музикално-сценични произведения или спектакли с негова музика. През ноември оркестъра на Българско национално радио направи студиен запис на симфоничната поема «До Чикаго». БНТ е направила два филма за него. В момента композира джаз опера по собствено либрето «Вечеря в Манхатън». Носител е на много национални международни награди. Пожелаваме ти да завършиш тази джаз опера. Спиричуал, Джерико. Става дума за Исус Навин, който под указание, Божие указание обикаля стените на Ерихон и те са разрушени. Тази година групата, която се завърна от Израел, можа да види, макар и отдалече, някои от тези разрушени стени, което доказва верността на Библията. Джерико. И доказва и силата на музиката. Защото представяте ли си каква мощна звукова вълна са произвели тези тръби, за да се борят стените на града? Така. Thank you.
И накрая, но се надявам, че не е последно, но в списъка с програмата е накрая, в тази нощ участват всички. Текст Андрей Аврамов, музика Любомир Денев. Благодаря за аплодисментите, благодарим за вниманието, благодарим
на пастор Благовест Николов и на Евангелската църква, моите добри съседи. Действително, аз по едно стечение на обстоятелствата вече толкова години живея точно срещу камбанилията и срещу кръста, който ме пази и ме вдъхновява. Е хубаво да завършим с молитвата. Димитър Спасов, музика. С нея започнахме, с нея завършим. Бяха малко оплашени в началото, но бяхте страхотни в края и просто не си иска да свършвате. Но трябва. Български слави! Български слави! И Яолина Пелова. Сега, за всички има подаръци тази вечер. Участници става дума. Не? За участниците. Румяна Иванова ще поднесе подаръците на главните изпълнители и на децата. С молитва Бог да ви благослави, да ви води и да дарявате радост за Рождество и на други, не само на нас, и на други концерти. Пожелаваме да продължите и да пишете, да творите музика за живият Господ. Благодариме. Ще има и за децата. Да.
Може би сега ще... След като получих подарък, че може една песен от тях. Или няма. Пожелание за коледен дух, дженджифилни сватки. Рождествен концерт завърши. В края има една касичка, която който желае може да пусне доброволни дарения, но също така има за всеки безплатен, специално издание, най-старият български вестник, излизал преди 165 години за пръв път, още през турско, вестник Зорница, специално издание, така че ще може всеки от вас безплатно да си го получи. Ето и подаръци за всички. Бог да ви благослови.